всички, които ме гледат. Аз съм в БГ, тук съм с Кристина, с Габриела, с Бобо и с Християн. Ицо, който повтарям от Даматрикс. Ари, Даматрикс съм тук. Ти си Меджик, Ари. Меджик мен. Ти си Меджик мен. Аз пряко нямам. Аз съм Магиосика. Бабелин, тебе толкова много време спати. За какво, бе? Аз имам, аз съм оператора. Аз съм оператора, да ми правя операция. Да, аз да съм оператора. О, всеки ме е виждал. Не натискай. В никакъв случай. Червеното копче. Да го натисна ли? Не. Иди, ако искаш да се приема. Той ли аз не знаех си знайко. На. Благодаря. На центъра сме. На центъра. Пак се кара на... На центъра има забрана. Момчета, вие сте с колелета. Аре тук да караме. Няма. Аз нече и му дядат. Ничего му казаха само на центъра. По-скоро той каза. Аре тук бе. И защо само на центъра? Защото там живее може би. Аре красиво. Красиво. Аз си купя съжаление. Що е мен? Аз сама. Майка ми и сестра ми са тука. И братовчет ми, и братовчетка ми, и леля ми. Ви всякво. Кристина ми иска да ме изплати. Кога се побиваш? Аз ли? Когато ми звъннат. Добре, майка може ли? Ако искаш да те изпратя, ама трябва да кажа на мама и сега. Кога тръгваш? Кристина, още малко. Още ли си може ли? Да, още снимам. Не слушат разговора. Ми да, що? Ми да. За какво правя тия влогчета? Знаеш какъв як направих за... Снимам, виж че времето. Да, ама... Да, наистина много. Ама ето е много странно. Колко криво. Тирен. Ау! Секна ми са врата от толкова. Нищо. Да се слушат хората разговорите. Абе, за това правя клипове, да не слушат разговорите. Все едно с нас. Да. Хора, как си вие днес? Ми добре сме. Какво правиш? Какво? Гледат ни клипа, може би в момента какво правят. Как вицу е? Знаеш какво викам на Бобо? Бобо ми вика. Беше, да знам. Отдавна беше. Тай вече не се включиш. Да. Ама не този Бобо. Оле! Не този Бобо, който играхме сега. Един друг и... Той ми вика. Гледай ми мачото ми вика. Отдавна не съм виждал крава на терена и аз викам. Абе, нали вчера жена ти беше съдия? Не го схващаш. Да. Или пък българите казват да, циганина не е. Схвана ли вица? Не. Циганин! Как се хвана? Майка ми, баща ми, баба ми се хванаха тотално. Еле? Ами, добре. Стоп. Да тръгваме. Ива, реч, аз не мога. Не мога. Към баба е. Дай ти скача. Ана тръгваме. Братовчет ми, сестра ми, мама са тука. Ето тук.
Да. Но момичета са човек, какво очакваш? Какво? Не бариш моят да е екрана. Какво? Боян! Боби, вярно ли? О, май гад! Клипче? Как гримират Бобо? Какво? Павка, че знаеш какво е точно? А? Точно една лепенка да се слага. Да. Ще можеш ли да закараш? Аз се видях, ама тя също не може да даде. Чирин. А, помниш? Чирин. Така малко се отнесахме. Така да остана поради да го Еле, 6 минути е клипа. Ако се ако не снимаш клип. Това вече ли ще го качиш? Да. 4-5 клипа. 4-5 клипа, ти не знаеш 4-5 клипа ли? Имам друг път 20 най-много. Канала. Стига, бе! Аз так виках Кристина на клипа. Не е Узито, нали? Има бомбони с мастика. Няма казка първо. Не знам, значи не знам къпки. Не ми пукат. Не ми пукат. Не ми пукат. Какво правиш, бе? Там умира. Майкото. Знаеш, че ще ми телефона. Оле. Не е това къча. Това е прожектора. Това е... О, клипчето. Няма да го снимам в кадър.